Какво става, хора? Аз съм Нино и днес мисля да правя четвърти епизод на играта ни, която игра най-вероятно. Малко обаче късно. Ще бъде малко дълъг, съжалявам. Ще бъде на около 1 минута и 30 секунди, сигурно. Не само на 30, на 1 минута и 30 секунди. Не мога чак толкова много. Нещо така от сорта. Почваме ние първо. На това разчитам. Да съм първи. Най-сетне. Не. Абе, една игра ще направим. Хора, това ще бъде само една игра. Или две, по-точно. Хайде. Ти се игра много. Айде, бихме, хора. Първата игра е успешна. Аз бачкам пари. Но искам да бъде около 50 хиляди левела. Хора, не съм много ясно че... аз го направих двама. Мале хора, какво направих аз, бе? Аз съм тъп. Ще трябва да го държам с един офицер. Ма не е сигурно дали че го държа с този. Дори няма и хил. Хора, ще умра. Силен демидж му набих. Моля те, не. Yes, не му наби демидж, хора. Не му наби демидж. Още имам шанс. Yes, и втората ни игра успешно. Хора, ако ви харесва, можете да пръснете лайк бутона, да се абонирате за канала, да камбанката, да не изпуснете никой мои вести. Ще направя само тази игра. Ама последния игра, хора. Спирам да... Комбинатора не бе добре. Това хора, видяхте ли? Ето, един изток 550. Ами стил просто ми би... аз ще ви бием съм това. Айде. Хора, съжалявам, не мисля, че ще бъде само тази игра. И край. 3 игри за късмет. Третата игра на късмет, която мисля, че беше тази. Или беше втората. Аз си мисля, че беше третата. Да, третата. Няма да сега. Това от видеото, хора. Ако ви харесва, може да пръснете лайк бутон, да се абонирате за канала ми с камбанката, за да не пропуснете никое мое известие. И мисля да спирам епизода. Чао, хора!